В сърцето на Стара планина, само на няколко километра от Тетевен, водата е издълбала своя път през скалите. Водопадът Скока се намира в края на живописното дефиле на река Козница, скрит сред гората и покритите с мъх скали. Водата пада от около 30 метра. Преди близо 2000 години Марк Аврелий е писал, че човекът е част от природата и от цялото, което го заобикаля. Водата не бърза, не се съпротивлява на камъка. Ние толкова често правим обратното, бързаме, съпротивляваме се и искаме светът да върви според нашата воля. Да си припомним, че сме част от същия този свят, а не негови господари. До следващото приключение. Ако ви харесва това, което правя, подкрепете канала с един абонамент и харесване.